ТЕСА представя ремонтни решения. ТЕСА ремонтни ленти предлагат различни решения за вътрешни и външни приложения при необходимост от закрепване и ремонт. Гафер ТЕСА 4688 лента. ТЕСА 4688 е тъканна лента с полиетиленово покритие. Тя е типична ремонтна лента, полезна за различни ситуации, с много добри характеристики, т.е. за обезопасяване, опаковане, защита, маркировка, пакетиране и за друга употреба. Тази лента от извлечен ПЕ се характеризира с силна адхезия към неравни повърхности, еластичност и устойчивост на природни стихии и стареене. ТЕСА 4613 – лента за използване при битови тръби и въздуховоди. Това е самозалепваща ремонтна лента, подходяща за широк спектър от приложения, т.е. за закрепване на строителни фолия, запечатване на градински маркучи и така нататък. Благодарение на високата си еластичност, тя се препоръчва особено за пористи повърхности, т.е. тухла или дърво. Тази лента е водоустойчива, с добра адхезивна сила и в същото време осигурява лесно и бързо отстраняване. ТЕСА 50524 – алуминиева лента. Отработен въздух. ТЕСА 50524 – алуминиева лента се препоръчва за различни цели, между които за запечатване на линии или вентилационни канали, за покриване, защита, закриване и ремонт. Тази лента се характеризира с висока топлопроводимост. Тя е пароустойчива, устойчива на старение и влажност и е подходяща за всяко оформяне. ТЕСА 4668 е много здрава прозрачна полиетиленова лента, подходяща за широк спектър от приложения вътре и извън сградите. Тя често се използва за поставяне на ЛДПЕ филми в строителството, за бърз и сигурен ремонт на повредена пластмаса, фолиотунели или водни дупки. Тя се характеризира с силна устойчивост на абразивно износване и много добра устойчивост на разтворители. Има отлична UV устойчивост и устойчива на природните стихии за период до 6 месеца. Одобрен е от Шведския институт за техническо одобрение в строителството СИТАК за снаждане на полиетиленово фолио в строителството.